12 ще слънцето свети. Минута. Чекай са. Карам ти на мен къде. Хайде да давайте. Чекай, да това. Еми, аз съм готова. Не, така отгоре малко. Светло, тук няма цензура, бе. Ти си избори да държиш апарата, има статив там где. Къде е? Ето е тук. Това ли е черното? Се не видим ли на опашка или? О, там при корито. Няма ли шанса да дава нещо, така малко рибка за нас? Това е собственичката за лъв. Ние сме ловната бригада. Така ли? С нея говорете Ама дали ще се хване нещо? колко ви тебе, не знам. Без за нас колко? Веселинки, не знам ти, а ти си такой. Айде, Галя, дай, Галя. Ти си. Дай, аз съм. Хайде де. Има ли ли, ама то не става така, айде. Ето, вижда се. Зум има ли? Как ли ги изпускаме? Това е майстър лъгва, човек. За газон, остата важна, те съм панал, нали? Ето, вижда се. Светло, вземи ти малко снимай. Добре. Живи и здрави са. Добре. Другия път като минам, ама вие кога идвате ли по принцип? Така ли? Да. Ами добре, другия път ако минем и може да... Къде сте вие? Добре, да. Галя, ма не снимай такива и такива вече, чекай. Законно. А има ли зум? А? Зум има ли? Има, но с зума не е такова. Не, различно е качеството. Различно е качеството и... Снимаш ли? Снимам. Оп, Ей. така, дзъц. Оп. Тя е дълга горе-долу, колкото това. Айде стига толкова. Ай. Сними тук вътре да се види. И спирай сега, чекай Светли да видим какво ще направи. Мен ми вълнава, докато то си размотва там, макар да ми служи, не знам. Кое се размотва, бе? Това е като хвърли